Той е бил и издател на няколко самостоятелни вестника. Първият се казва Дума на българските имигранти, следва Будилник, Знаме и Нова България. И ето именно вестник Знаме, от който излизат най-много броеве на българи в този негов вестник, и там са написани най-добрите негови публицистични материали, е печатан на тази машина. Това е типова печатарска преса. Типова, това значи, че всички машини по това време, на които са печатани вестници и изписанията, изглеждат по този начин. Един и същи принцип на работа. Но тази машина, условно наречена Знаме, е безценна, защото е принадлежала на Ботев. Тази машина е закупена от Ботев, след като той взима на заем 5000 златни франка. Това е непостижима цена за него и за неговия начин, къщовски начин на живота. Когато загива в България, печатарската преса не е изплатена все още. За него не достига физическото време, за да го направи. И тогава неговият приятел Киро Толешков разпродава почти цялото си имущество на търговец, за да откупи машината, да погаси заема и да я внесе в България. Виждате ли какво значи едно приятелство? Това е пример за приятелски жест, който няма повторение на тази. Защото тогава Киро Толешков не е знаел, че Христо Ботев ще стане национален герой. Това е неговия приятел. И това е един спомен от неговия приятел. И той не е искал тази вещ да остане на чужда земя, в тази черна прокълната чужбина, където и двамата е трябвало да изкарват прехраната си. Така че ние дължим този предмет, който е безценен експонат, на този приятелски жест на Киро Толешков. От 1960 година печатарската преса е на територията на Калофер. В тези